Днес се намираме в Мюнхен, където имаме за цел да ви срещнем с нашия пореден гост, който обаче е и нашият първи партньор, защото имаме една обща цел, а именно тя е да ви срещнем с успели българи по цял свят. Здравейте, аз съм Иван Белчев, на 35 години съм и от 8 години живея в Мюнхен, работя като веб дизайнер. Това ми дава време и възможност да се занимавам с странични проекти, един от които е списание Амбиция. Доколкото знам, ти имаш и други странични проекти, освен Амбиция и книгата за вдъхновяващи истории на успели българи. Разкажи малко повече за тях, в частност спортните проекти. Да, да, те са ми една друга любима така мое занимание. Аз много обичам да бягам. И покрай бягането се зароди идеята защо трябва да бягам сам, защо да не бягам с други хора и по този начин да се запознавам с нови българи основно. Както казах, живея в Мюнхен, така че тук в Мюнхен създавах един спортен клуб, където се събираме и бягаме почти всяка седмица през пролетта и лятото. Казва се Мюних Гол. И невероятно е как хора от Мюнхен, гости на града също са идвали, да се събираме сутрин в неделя и да правим 5-6 км заедно. Освен спорта, което е много полезно, ние създаваме едни социални контакти и определено смятам, че съм надъхал и доста хора да спортуват, което знаете, че е важно нещо. Не трябва само да се работи, а спорта е много важен. Точно така. Важно послание за всеки един. Да. Същото нещо го има и в Русе, но много по-голям мащаб. Доколкото ако тук сме събирали максимум 20 човека, миналата седмица в Русе събраха 135 човека на един поход, въпреки че е феврали, въпреки че е студено. Къде се срещат хората? Как може всеки един да разбере кога е следващото събитие, когато се организират подобни хубави инициативи? В момента чрез Фейсбук инициативата в Русе се казва Русе Go. Аз се стартирах преди близо 2 години, като пак тя се зароди от това, че тук в Мюнхен забелязвам много такива спортни събития, които се организират от общината. Те са безплатни. Безплатна йога всяка вечер в парковете в Мюнхен. Има много хора, които бягат заедно и така нататък. Много спортни дейности, които са безплатни, които са отворени за абсолютно всички. И реших, добре, мога ли да се опитам да го създам това нещо, макар и от дистанция, да се опитам да го създам в родния си град. И така, в една ваканция от 3 седмици в Русе, стартирах, направих събитие във Фейсбук, ще бягам в парка, неделя, 10 часа. Доста хора изявиха интерес, стотина може би, така, имаха интерес към това събитие, как страхотно. 15 човека ще дойдат. Отидох, чаках и появи се първия. Казах му да изчакаме още, защото очаквам, нали, доста хора да дойдат. Дойде и втори. Тримата бягахме, направихме 2 обиколки на парка, бяхме много щастливи от това начало. Аз естествено бях отчаян, защото, нали, трима човека и дойдоха. Сказах, няма да стане. И не се отказах обаче. 5 дни по-късно направих второ събитие, дойдоха 10 човека, втората седмица дойдоха 17 и на четвъртата седмица им казах, аз заминавам за Германия. И всички, нали, добре, но ти започна нещо толкова хубаво. Радвам се, че намериха наистина доброволци, хора, които ми повярваха и след това започнаха редовни бягания, като бягания за начинаещи, които се организират също в Русе от доброволци, които събират пак 200 на човека всяка седмица през лятото. Йога безплатно в парка при хубаво време, също невероятно. Предимно жени хора там, но също огромни,
наистина изключителни събития, които хората оценяват и се случват за първи път, нали, напълно безплатно, всяка седмица да има нещо такова. Силови тренировки и в момента са походите, които похода е нещо, което събира изключително много хора, защото сякаш това е един така масов спорт, мога да го нарека, и е достъпен за всеки. И по този начин всяка седмица има поход в красивите земи на Русенски лом, което е наистина изключително красиви скали. И бройката от 130 човека е показателна, че нещата се случват. Това е 16-я поход, който те организират. Има интерес. Това е нещо, което аз помагам от тук, от Мюнхен. Там са доброволци и наистина мога да кажа, че има изключително много потенциал в това свежи идеи от чужбина да се интегрират в България. Добре. Кажи няколко изречения относно трети проект, с който аз съм запознат, относно ученето на английски език, да, който е също свързан с нашия роден град Русе. Скажи малко повече за него. Да, всичко това може да се случи във всеки един град, искам да кажа. Аз ги правя в родния ми град, както обясних, аз просто все още и винаги ще бъда част от тази общност. Когато аз бях ученик, не смятам, че попаднах на правилните хора, които да ме обучават по английски език. И съжалявам за това, нали, дори на днешна дата все още продължавам да уча английския, защото ми липсват така едни стабилни основи, на които трябваше да стъпя. Английски език е за всеки един, в бъдеще ще бъде номер едно чужд език, който трябва да се научи. Но имам две деца и знам от тях, че чуждия език се учи най-добре в една възраст, когато си 2-годишен, 3-годишен и така нататък. Нали? Тогава най-добре се усвоява езика. Когато сина ми, който в момента е на 6 години, го изпратихме на детска градина, той беше на 2 години и половина. С него говорим само на български, той знаеше само български. Немски чуваше, разбираш се, от детските площадки, от наши приятели, но не го говореше. За 3 месеца той научи немския изключително добре. В момента той ми казва: тати, кажи филм, което на немски е 5. И понеже моето произношение не е точно както неговото или както един германец трябва да каже, и той казва: не филм, филм, не филм, филм, нали, казва го правилно, пък аз не мога да го кажа правилно, защото той го знае вече, нали, за толкова добре езика, че може да го говори наравно с германците. И тази идея, че децата учат езика в много ранна възраст. Много ранна възраст, в една среда, където се говори само чужд език, в случая немски, реших да приложа и в един курс, който е английски курс по-английски. Намерих една невероятна учителка, която е с сертификати за Монтесори. Това е една много добра програма за обучение на деца за ранно развитие. И тя прие да води курс за деца от 2 до 4 години и от 5 до 7 години. Като интересното е на този курс, което се оказва, че не съществува толкова, не толкова популярно в България, децата, влизайки в групата, в класа, им се говори само на английски. В продължение на 40 минути те слушат само английски. Български е забранен. Една дума на български няма се чуя от учителката. Децата първоначално нищо няма да разбират. Те все още не разбират нищо, защото курсът е започнал преди месец, но започват да чуват език. Това е много важно, децата да почнат да чуват езика. И след няколко седмици аз съм убеден, че ще имаме първите резултати и те ще могат вече да разбират езика и съответно да говорят елементарни думи. А в края на курса, който е 4 месеца и половина, те ще могат и да говорят и да разбират. Е на едно много добро ниво за тяхната възраст, говорим се наистина за деца, които са, не са в училище, да, не са в училище. Тази кампания е първата ми кампания всъщност, която я направих точно тук в този офис от Мюнхен за България, и това е пример, че ние българите в чужбина може да направим много неща дори от разстояние. И всичко стана чрез една дарителска кампания, която инициирах от тук, във Facebook,
събраха се 20 човека, които дариха малки суми, но събрахме сума, която е достатъчна за изплащане на наем, за материали учебни, за учителката и съответно резултатите са ясни. Имахме 120 кандидатури, семейства с деца, които искаха да участват в тази група. Направихме една опознавателна среща, където редуцирахме броят на 70 и в момента са 35 деца, които участват всяка събота в тази група. Това всичкото може да се случи наистина от разстояние. Важното е да има хора на място. Това може да се случи в абсолютно всеки един град в България и в чужбина също, защото всъщност и тук има огромна нужда от подобни образователни инициативи, било то за чужд език или дори за българче. Да. Доколкото знам, изключително бързо си успял този проект да го реализираш, най-вече от гледна точка на финансиране, защото за отрицателно време си успял да създадеш, да събереш средствата за, както ти каза, материали, учителка, найем и така нататък, което е много похвално и наистина това е обращение към самите вас, всеки може да го направи това. Да, изисква се малко време, изисква се подготовка, но ако искате да направите нещо подобно в други градове в България, свържете се с Иван, ще оставим неговите контакти в информацията относно това видео и аз лично заедно с моя екип на проекта подпомагаме всяка една твоя, ваша инициатива заедно с твоя екип, защото тук е момента да кажа, ние решихме заедно да се съберем, да обединим усилията си, защото нашата цел е ясна. Искаме да помогнем на колкото се може повече хора, да достигнем до една по-голяма аудитория от българи, без значение къде са по света. И както виждате, чрез най-различни проекти имаме някои запланувани за бъдеще, за които по-нататък ще ставим на въпрос. Нека за сега да останете изненада. Искаме да достигнем до колкото се може повече хора и да помогнем на всеки един от вас да успее. Добре, благодаря ти много за това включване, както се казва, и в най-скоро време ще разберете повече от нашата съвместна работа, която сме запланували. Тук е момента да кажа отново, посетете това събитие в Русе, което е запланувано, предстоят в други градове, така че ще сложим информация относно твоя проект и всеки, който има въпроси, може да се свърже с нас по всяко време. Останете с нас и до следващото видео. Това беше от нас за сега в Мюнхен. Финални думи към нашите зрители? Бих казал, че вдъхновението сте вие. Търсете в себе си точно тази искрица, която ще ви даде мотивация да създавате нови неща. Било това едни малки крачки, които ще направите сега, за да може след години да кажете: е, аз не си проклях шанса, който времето, мястото ми даваше. Благодаря ви. Страхотни финални думи. Чао от нас и до следващия път.